Темите и групите са съставени от нашата дългогодишна работа, повече от 6 години, с структурите в цялата държава и с множеството срещи, които сме провели с неполитически организации, с синдикални, с професионални организации, за това, че това е само една идея. И тя е групирана около това какво желаят хората. Първата група и тема е държавата на хората, където са включени това, което в момента е най-наболяло, не знам вече кое е най-наболяло в тази държава. Това са народно представителство, избор, образование, правомощие. Втората подточка е държавно устройство, включително местна власт, защото местната власт за хората в страната е един голям проблем и все повече вместо да се развиват регионите, да се развива местната власт, става точно обратно.